Приятели, здравейте! Как сте? Отново съм на почивка и малко закъснявам да ви кажа, но съм решил да пусна до Западен парк. От Овча купел до Западен парк. Малко да се поразхода, да покарам. Все още времето го позволява, сухо е. Миналия влог забравих да ви се похваля. Ето това тук в Звънче ми е подарък от Пецата, като се върна в България. Ми донесе най-различни стари части за колело. И това звънче много ми хареса. Звъни доста добре. Пеца, поздрави, приятел! Много ти благодаря, звънчето е супер и върши чудесна работа. Юху! Къде да вляза в Западния парк, откъдето дойде. Принципно, приятели, ходя по-често към Южния, към Борисовата, но за колело е супер и Западния парк. Наскоро го реновираха. Голям студ е. Още един булевард и влизам. Ето го, моста, Люлинския тунел, по-скоро. Какво друго да ви кажа в това видео, ще ви покажа и какво направих на колелото, защото май не съм ви говорил. Направих малко размествания тук по кормилото, най-вече. Настроих си спирачките. Също така след изкачването на връх Мургаш, колелото беше пострадало. Едно ухо се счупи отзад на обтегача и го смених. Спирачките ги смених на кладки, задни. Хоп. И ето, влизаме в Западния. Странично влизане. Ето, ще спра да ви покажа. Накладките са сменени, тъй като бяха почервенели. Дисковете се бяха поизносили. Така че е на място. Първо обърнах спирачките. Обикновено на колелата спирачката задната е вдясно, но аз исках да ми стане като на мотоциклета и ги прехвърлих. За щастие нямат никаква разлика на която страна да ги обърнеш, пасват. Така че не се затрудних изобщо. И така вече на дясната е задната, т.е. на дясната ръка ми е предната спирачка, а на лявата ръка е задната спирачка. Ето го звънец от Пецата. Също така преместих самите спирачки и апарати навътре, по-навътре в кормилото, така че да мога да боравя само с един пръст с спирачките. Тъй като когато бяха тук накрая, при натискане на спирачката ми опираше в задните два пръста и се получаваше много кофти. А сега, както може да видите, контрола е изцяло с един пръст. Ето вижте. И напълно натисната спирачка не ми опира в другите пръсти. Ето и от дясно. На това студено време е доста празен парка. Той като цяло Западния е по-празен, но събота и неделя все пак има доста хора. Карате ли без ръце? Внимавайте, като карате без ръце. Юху! Пускам сега тук. Надявам се чувам добре, приятели, защото не съм с външния микрофон. Както ви казах в предния влог, ако сте го гледали, адаптера TRRS към TRS ми се дефектира и взех този от веловлога и го сложих на мотовлога. И в момента чакам доставка, поръчах си адаптерче на Род. Надявам се, че ще работи перфектно. Всеки момент ще дойде, но за съжаление днес не дойде.
Юху! Ето тук надолу е централният вход. Улица Кукуш, Сливница. Аз ще хвана насам. Юху! И така, още взето това правя в обедната почивка, гледам да се раздвижвам. Малко кардио, успявам да се препотя в повечето случаи. Паркчето е доста добро, спокойно. Както ви казах, алейките са нови. Като правих трипчето до Кътински пирамиди, още всичко беше тук в ремонт. Но сега всичко е много добре. Паркът е доста дълъг. Стига чак до Люлин 5-6, някъде там. А това, приятели, е частта на парка в посока Люлин. Както ви казах, става все по-диво. По същия начин става и към Овчи купъл. Но е приятно за каране, чист въздух, става за тичане, всякакъв вид спорт. A few moments later. Понапомпих краката, доста въздуха. Дали ще мога да сляза към централния вход само на крака, без да ползвам кормилото? Ще издържа ли без ръце толкова за време? Нека да видим. Пускам. Май трябваше на по-голяма скорост да съм. Ама нищо, да и така става. Както знаете, колкото по-бързо се движи колото, толкова по-стабилно е. Тук е по-трики частта. По-надолу е по-равно. Яко! Найс! За малко. Доста неравности. Удържам ги. Сега ще видим дали ще мога да стигна до края на парка. Как мислите? Добре. Юху! Друг. Добре. Пак неравности. Продължавам. Доста хора. И сега в момента тук, където ще хвана кормилото. И го пускам веднага. Просто го хванах за малко. Продължавам надолу. Имаше дете, нямаше как да майките с деца да ги мина. Да ви кажа, доста добре се получава. Ами тук, завое. Охо, тук малко спомогнах. А защо на така лека скорост го оставих колелото? Като цяло, приятели, оправям се без ръце. Я вижте вие, тук има готини лостчета. От кога не съм правил упражнения на лостове?
И така, приятели, направих малко лодчета, но изобщо не съм във форма. А пък и преди това, като направиш кардио с колелото, да си хванеш на лостовете е доста предизвикателно. И все пак не съм забравил много от нещата. Предполагам, че ако тръгна да тренирам, ще вляза доста бързо в час. От мен това. Чао и до нови срещи!